So am I. Идвай насам! Милане! Идвай, ти е опасно! Цупна ли? Цупна ли? А? Ей, помахай на баба ти бързо! Помахай! Ей, майка ти стара! Шишнарска! Каза? Майка ти стара шишнарска! Ева да се запознаме с тези момиченца! Ева! Ева, ева, ева са! Ева, заслужи си го! Ева бе, отвор!